Овен. Днес ще усетиш непреодолима нужда да блъскаш с глава всички проблеми. И вратите, и масите. Опитай се да използваш врата, вместо да преминаваш през стените. Хората ще те гледат странно. Телец. Ще имаш ден, в който искаш да стоиш неподвижно, докато светът се върти около теб. Това е напълно нормално. Ти си телец, а телците не се движат без основателна причина. Като храна, например. Близнаци. Ще си като истински близнаци. Днес си добър, утре си зъл, а в други ден се караш със себе си, защото не можеш да решиш кой си. Опитай се да не се изненадваш, когато собственото ти отражение започне да ти противоречи. Рак. Днес ще ходиш настрани, но не защото си объркан, а защото истинските раци така правят. Ако някой се опита да те критикува, просто го ощипи. Нека знае, че си опасен. Лъв. Ще се събудиш с усещането, че си кралят на света. Това е абсолютно вярно. Ако някой се съмнява в това, просто ръмжи величествено и продължи напред. Дева. Девите обичат всичко да е подредено и точно, но понякога липсва им малко чувство за хумор. Когато нещата не са перфектни, те започват да обикалят с метла и кърпа, готови да оправят всичко в радиус от 10 км. Ако случайно оставиш някой предмет извън мястото му, те ще го забележат още преди да си се усетил. Липсва им малко хаос, за да могат да се отпуснат и да се насладят на живота. Но кой знае, може би ще го организират и този хаос. Везни. Днес ще се опиташ да запазиш баланс във всичко. Дори ако буквално започнеш да се държиш като истински везни, накланяйки се наляво и надясно. Ако някой ти каже, че се колебаеш, напомни му, че везните не правят грешки. Те просто обмислят всяко движение. Скорпион. Ще усещаш нужда да жилнеш някого с остър коментар. Внимавай! Не всички хора имат противоотрова за твоя сарказъм. Ако някой те дразни прекалено, просто го изгледай подозрително и той сам ще избяга. Стрелец. Днес ще си като истински стрелец, насочен към целите си и напълно забравил за всичко останало. Само внимавай да не изстреляш някоя истина, която хората не са готови да чуят. Понякога устата ти е по-бърза от стрелите ти. Козирог. Ще изпиташ странно влечение към изкачване, по кариерната стълбица, по житейските проблеми или направо на някоя планина. Ако някой ти каже, че няма смисъл да се катериш, просто му напомни, че истинските победители винаги са на върха. Водолей. Днес ще си като истинска вода, трудно уловим, трудно разбираем и способен да попълва всякакви празнини. Ако някой се опита да те контролира, просто се разлееш в произволна посока и изчезни от ситуацията. Риби. Ще усещаш желание да плуваш в живота, в мечтите или направо във ваната. Ако някой те пита защо изглеждаш замечтано, просто му кажи, че рибите мислят по-дълбоко от всички останали, точно като океана. Shall be with me.